Велинград. Велинград е най-красивият и най-известният от българските балнеоложки курорти. Намира се в западния край на Чепинската долина, сред прекрасната природа на Западните Родопи. Тук има над 70 източници на минерална вода с лечебни и профилактични свойства, с десетките си минерални извори и минерални бани и с прекрасните си условия за спа туризъм. Градът справо се нарича спа столицата на Балканите. Градът се гордее с един природен феномен – Клиптуза, който е най-големият карстов извор в България. Всяка секунда от него избликват 570 литра ледено-студена вода, която образува две езера. Най-голямото и ценно природно богатство тук са минералните води. Температурата им е между 28 градуса и 86 градуса. Те са подходящи за лечение на белодробни, ставни, неврологични, гинекологични и други заболявания. В близост до града има чудесни условия за ски, а за любителите на лова и риболова, ловните и дивечовъдни стопанства предлагат много добри условия.